На вечерието на окончателното гласуване в парламента на фискалната рамка за до година ще говорим за бюджетите на НОИ и за държавния бюджет с Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара и председател на Надзорния съвет на Националния осигурителен институт. Здравейте и добре дошли! Добре заварили! Как ви се струва към настоящия момент бюджета на НОИ, който не мина в социална комисия, но пък беше гласуван на първо четене в пленарна зала? Всъщност, работодателските организации изразиха частично различия по отношение на този бюджет, включително в Надзорния съвет на НОИ и след това в парламентарната комисия по социална и демографска политика. Конкретно Стопанска камара подкрепи и в НСТС и в Надзорния съвет проекта на бюджет на Държавното обществено осигуряване. Като, разбира се, направихме много бележки, много негативни становища. Едно негативно становище дадахме по повод на редица параметри. Ако трябва да ги спомена накратко, на първо място това е предвиденото увеличаване през следващите две години на осигурителните вноски с по 1%. Новия размер на минимална работна заплата, който не беше консултиран в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Старата тема с така речените 3 дни болнични, които са за сметка на работодателя. Практически застопоряването, спирането на работата по реформата на, на инвалидните пенсии, на експертизата на работоспособността. Знаете, че това фактически този дебат беше замразен. Отделно имаме големи проблеми, структурни наследени проблеми. Аз не знам в момента дали имаме много време да ги дискутираме, които очевидно и през тази година няма да намерят своето решение. Добре да кажем кои са тези проблеми, защото така или иначе започва един предизборен период, в който партиите ще представят своите позиции по основните теми, основните реформи, които са в ход. Пенсионната със сигурност е една от най-важните. И ще на първо място, много често от колегите от синдикатите може да чуете, че следва да се увеличават вноските, че това е големия проблем на социалното осигуряване. Всъщност най-големия проблем на социалното осигуряване всъщност е намаление броя осигуряващи се лица, осигурени лица. Ако ги сравнявате с преди 30 години, ние имаме практически двойно намаляване на броя на осигурените лица. Практически в момента, ако гледате на, т.е. ако вземете така речената пълна заетост, условна заетост 8 часове 12 месеца в годината, в момента един работещ издържа един пенсионер. Докато преди години, преди 30 години това е било 3,5-4 към 1. В много страни от Централна и Източна Европа това съотношение горе-долу такова. 2-3 работещи срещу един пенсионер. Така че основното решение в това увеличаване на заетостта, разбира се, на осигурителния доход, а не увеличаване на вноските. В момента, от следващата година, ние ще имаме по-високи размери на осигурителни вноски, отколкото сме имали преди 25-26 години. Владимир Каролев изчисли в нашето студио, че макар да се запазва плоския данък, реално товара за бизнеса е много по-сериозен, именно заради високите осигурителни вноски у нас. Сега, може да се поспори с тази теза. Има държави членки на Европейския съюз, да сравняваме все пак в нашия регион, в Европейския съюз, с доста по-високо ниво на осигурителни вноски, но все пак следва да си има предвид, че ние имаме различни данъчно-осигурителни модели. Така че пътя към увеличаване на осигурителните вноски фактически ще води до загуба на заетост. Независимо от това, че ние в момента имаме кардинален проблем с дефицит на работната сила. Аз вчера правих така някои изчисления. За последните 7-8 години, значи от 2008 година насам, с 9% е намалява работната сила в България. В момента ние имаме дефицит в редица райони, в редица професии, в много сектори, практически и за неквалифициран, и за квалифициран труд. Това е така и, разбира се, на фона на тази статистика все още има много хора без работа, които просто нямат нужната квалификация и не могат да се реализират на пазара на труда. Действително наследени проблеми, както казвате и вие, и ще видим дали политиците ще предложат по-ефективни, по-бързи решения в някои от тези направления. Сега, ако говорим като цяло за финансовата политика за до година, как ви се струва бюджетната рамка, лично на вас, като човек, който следи процесите?
По отношение на проекта на държавен бюджет, Стопанска камара взе негативна позиция, негативно становище по ред причини. На първо място ние нямаме промени в модела на бюджетиране. Аз само ще спомена, че основният закон, това е закона за публичните финанси, който дава така, и процедурите, и част от ограничителните параметри. Практически ние предлагаме министъра на финансите да бъде задължен да внася писмен доклад, т.е. заедно бюджетът да бъде внесен в Народното събрание заедно с писмен доклад, а не с устно докладване, каквото е предвидил закона. Отделно ние нямахме достъп до в НСТСМ предвид до проектите на бюджетите, програмните бюджети, така наречените програмни бюджети, ориентирани към резултат на първостепенните разпоредители. Всичко това следва да бъде налично за обществено обсъждане поне един месец преди внасянето в Народното събрание. Иначе просто процедурата е формална и практически и социални партньори, и експертна общност нямат начин да се произнесат професионално по проектите. Тоест да има реална оценка на въздействие. Политиките, които се залагат с бюджета, до какви резултати ще доведат? И за това става дума, макар че в закона за нормативните актове, част от бюджетните закони, някои други закони, международно законодателство, което се ратифицира, е изключено от оценката на въздействие. Но така или иначе, бюджетът беше като проект готов много по-рано. Това е нашата информация от Министерство на финансите и е обезпокоително или така много въпросително имаме за това, защо може би заради президентските избори беше забавено обсъждането на проекта на държавен бюджет и в НСТС беше ни даден практически един ден да се произнесем по така обемист материал съпровождаш проекта на държавен бюджет. Притеснени ли сте, между другото, от политическата ситуация и този фактор, който оказва се вече дава влияние, защото имаше много дебати за това дали въобще този бюджет да бъде внесен за обсъждане в парламента, за гласуване в парламента в този си вид или напротив служебното правителство да предложи друг документ, който вече да се гласува от настоящия парламент. Кое беше по-доброто решение? Още не знам дали ще имаме служебно правителство или може би второ правителство в рамките на този парламент, но ако преди това, преди бюджета погледнем начина по който беше гласувана оставката, мисля, че очевидно, че е необходим дебат по степента на изпълнение на правителствената програма. Обществото, социалните партньори, експертите следваше да чуят какво е изпълнено от правителствената програма, какво не е изпълнено и предстоеше да бъде изпълнявано. Това е един рационален, според мен, прагматичен подход, който следваше да бъде реализиран в парламента. А и повода за внасянето ежегодно на всеки един държавен бюджет и изобщо на бюджетните закони е именно да се види в каква степен имаме движение, някаква делта, някаква промяна, някакво изменение в обещанията, които са дадени така иначе в правителствената програма. На фона на тази сложна политическа ситуация, в която се намираме, икономиката бележи добри резултати в последно време. Какъв е шансът според вас те да се запазят предвид това, че предстоят избори, една неяснота, сега, на кои политики ще бъдат продължени? Мисля, че трябва да бъдем реалисти, гледайки статистиката, гледайки това, което се е случило предишните години. Нашата позиция, че този растеж, който има действително в порядъка на над 3-3,5% последните 3-3 месечия, се дължи изцяло на външни фактори. На ръста на нетния износ, имаме един значителен ръст на износа, при забавен ръст на вноса, т.е. нетния износ е с много голям принос в ръста на брутния вътрешен продукт. На следващото място имаме ръст на потреблението, което според много икономисти, включително тези на Българската народна банка, ние имаме един положителен ефект от дефлацията и ниските цени на петрола върху разширяване на потреблението. Има и туристическия сезон, разбира се, но всичко това са външни фактори, т.е. растежа не можем да го свържем с едни радикални реформи, които трябваше да се случват. И действието на тези външни фактори в краткосрочна и средносрочна перспектива, вероятно, така ще бъде ограничено. Тоест, без реформи ние не можем да очакваме растеж на брутния продукт, такъв какъвто имат Полша, Румъния. И ако те не се случват, ние ще се отдалечаваме, включително това ядро в Централна и Източна Европа.
Това в краткосрочен план като че ли е добра новина, т.е. една политическа нестабилност в рамките на няколко месеца няма вероятно да се отрази негативно върху икономическия растеж и развитие, но казвате след това трябва вече реформите да започнат с по-бързи темпове. Една тема, да която много пъти може би при вас сме поставили, ние нямаме още ясно заявена категорична позиция от основните политически сили по отношение на влизането на България в еврозоната. Аз естествено нямам право да коментирам позиции на Европейската комисия, но сигналите, които получавам от там, макар и на експертно ниво, че България всъщност е насърчавана да направи съответните стъпки. Независимо от позицията на Европейската централна банка, вероятно на другите големи държави, членки в еврозоната, това е едно решение, което следва да се вземе и да се работи за неговото външно политическо осигуряване, колкото се може по-бързо и по-отговорно. Това е много интересно, което казвате. Каква е причината според вас да не се предприема тази стъпка? Сега, аз естествено не съм човека, когато трябва да питате, трябва да попитате експертите, политиците, Министерство на финансите, Българска народна банка. Вероятно, част от тези разговори е нормално да бъдат конфиденциални. Но следвайки пътя на трите Балтийски републики, които вече са членове, не са отдавна в еврозоната, през валутен борд, очевидно този дебат първо трябва да се води публично и обществено, да бъде воден и на експертно ниво, и като обществен дебат. Втори път ние трябва да имаме, разбира се, позицията на основните политически партии и да чакаме отговора. Какви са аргументите за и против вече на нашите външни партньори, включително на Европейската централна банка? Тук в студиото не отдавна ние водихме този дебат с ваши колеги експерти, но пак по външен фактор, именно новината за Брекзита. В края на разговора какъв ще бъде ефекта за бизнеса, за икономиката от влизането на България в еврозона? Ние имаме една официална позиция на Стопанска камера от началото на тази година. Аз мисля, че в публичното пространство все повече експерти говорят по тази тема и ефектът, който очакваме, е само положителен. Ние към момента консумираме само негативите на валутния борд, разбира се, с осигурената стабилност финансова. Само едно ще спомена. Намаляването на лихвите. Макар и да не така, общо взето експертите твърдат, че това няма да се случи незабавно и с голяма стъпка. По-сигурна бизнес среда и финансова среда, по-малко рискове. Всичкото това би привлекло и допълнително чужди инвестиции, би създало нови работни места, би увеличило заплатите и доходите. Политиката на валутен борд, и то български валутен борд, е може би най-консервативният борд с най-високо обезпечение на паричната база. Практически през тези 20 години, вече може би ще стане след една година, влияе и върху демографската ситуация, и върху емиграцията, пазара на труда, доходите. Това е безспорно и може да го видите в много проучване на Международната организация на труда, УНКТАД и други организации. Спира нашето развитие. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря за поканата. Това беше коментара на Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара за проекта за бюджет за до година и за основните политики в сферата на финансите и икономиката, които биха подкрепили и бизнеса у нас.